Аз съм изключително благодарен на всеки един от вас, който е приел да бъде част от нашия екип и е служител на Югозападни екоинсталации и всеки ден полага усилия и се грижи всичко онова, което хората изхвърлят, ние да го преработим и да го превърнем в ресурс, който съответно да намери своята възможно най-добра цена на пазара. С това допринасяме за по-чиста околна среда и за оползотворяване на рециклируемия отпадък. Това е ясно за всички. Редно е тези неща да се казват и е редно всички онези, които полагат труд в това отношение, да получат съответното подобаващо добро отношение и разбиране за усилията и труда, който полагат. Аз съм наясно с това, старая се и правя всичко, което ми е по силите, всеки един от вас да се чувства достоен човек и да бъде заплатен по възможно най-добрия начин. Винаги може повече. Знам го това и работя в тази посока. Надявам се 24-та година да бъде по-добра във всяко едно отношение. И това, което съм разбрал е, че водата разделя хората, а мои близки приятели казват, че виното ги събира, за това да си пожелаем по-често да се събираме на маса и виното да ни сплотява. Всичко това, което през работно време се натрупва като напрежение, е редно в такива моменти да се канализира в посока, в която да излиза навън и да останат само добрите чувства. Коледа са свети празници, семейни празници. Всеки един от нас го знае това нещо и се старае да бъде със своето семейство. Така и аз мисля, че ние, макар и в по-широк състав, сме едно семейство. И трябва да си помагаме, да се поддържаме и кой с каквото може да допринася за общото благо. Искам да благодаря, тук са и счетоводителите на фирмата. Изключително съм признателен и за усилията, които те полагат, за да може всичко да бъде наред. Защото без счетоводител и без юрист една фирма просто не е фирма. Те са гръбнака на предприятието. Така че съм изключително благодарен и на тях за усилията, които полагат. Имаме вече и нов член на колектива. Нася е тук при нас. Надявам се, че не сме я стресирали. А ако смея, да ни извинява. Просто ние сме емоционални, не сме лоши. И с нас се свиква. И после е приятно. Като изключим лошото. Но сега сме се забрали за хубавото. Така че благодаря ви още веднъж за всичко. Радвам се, че се събрахме и тази вечер, че има настроение, че се забавляваме. Да благодарим на Бога и за храната, която е осигурил на нашата маса. И пак казвам, дай Боже, все по такива поводи да се виждаме. Благодаря ви.